Ние вече сме лайф. Хей, здравейте, банда! Едно привет от мен и от Траян, който днес ми е в импровизираното гости. Решихме да направим нещо заедно. Това е един човек, който идва по нашите събития. Това е един човек, който се превърна в мой добър познат. Така че, общо взето, реших да ви запозная с това, което прави и той. И реших да разкаже малко повече за самия него и за нещата, които всъщност прави и успява да постигне в автомобилния бранш в България. Да се види, че все пак в този бранш няма само онези хора, за които се сещаме, хората, които са умърнани до тук, хората, които са типичните автомонтьори, хората, които мрънкат, че постоянно нещо не се случва в този бранш. Казвам в момента добър вечер на Траян. Добър вечер, Кес. Благодаря ти за поканата. Може би разкажи ни малко повече за себе си. Разкажи ни кой си ти всъщност, откъде си, какво правиш, защо си в автомобилния бранш всъщност. Аз съм, казвам се, Траян Георгиев, от град Нова Загора. Имаме на този етап малък автосервис. За първ път запознах се с Кръст на първия лоркшоп, който беше организирал. Той се осъществи в техния сервис. Да, извинявай, че те прекъсвам. Първите събития, които правихме, бяха в нашия сервис. Всъщност тогава имах една концепция, че всички работим в сервис и е хубаво обученията да са в една такава среда. За съжаление, много бързо ми се даде обратна връзка, че сервизът е прекалено малък за такова нещо и вече ни трябва съвсем друга обстановка. Траян е един от първите хора, които реши да се довери на нещата, които правех. И аз се радвам, че е така, защото видях с очите си във времето как той всъщност успя да дига супер много нивото и да си строи нещата много по-добре, но предлагам той да разкаже малко повече. Благодаря за себе си. Реално, първият път, когато отидах, нямах представа какво предстои и с какво ще се сблъскам. Дори закъснях на първото събитие. Доста комична ситуация беше, няма да се отклоняваме темата. Научих много полезни неща тогава. Първата тема беше за работа с климатичните системи, в която аз бях абсолютно бос до този момент. След първия воркшоп бих казал, придобих пълна яснота как работи един климатик в автомобила, какво е нужно за неговата поддръжка, за да може да функционира правилно, оттам клиента да е доволен и да знае, че има добре работеща с климатична система за охладителния сезон. Получих много голяма стойност за себе си от този воркшоп, който успях последствие да приложа в работата и да дам аз пък стойност на клиентите, за да са доволни и да знаят, че работата ми е свършена както трябва. Добре. Тук хората си мислят, че някакси съм успял да направя най-големите събития в този бранш. И някакси така са ми се получили нещата, чувам всякакви мнения за себе си. Кажи на първо събитие всъщност, имаше ли много хора, бяхме ли много хора или по-скоро почнахме с малките крачки и тогава постигнахме някакъв голям резултат? Абсолютно мога да кажа, че беше с малките крачки, защото броя на участниците бяхме, ако не се лъжа, 9. Да. Души, плюс вашите хора от екипа, които общо наброявахме, мисля, че 13 човека.
Да, общо взето бяхме около 20 човека на, да. на първото събитие. И това всъщност са малките детайли, в които повечето хора се провалят, защото си мислят, че започвайки нещо ново, то трябва да е грандиозно. Започвайки събитие, то трябва да е с 100 човека. Започвайки сервиз, то трябва да е с персонал от 10 механика, 2 приемчика и така нататък. И хората пропускат малките крачки или пък остават на малките крачки и си казват, еми всъщност това да си голям е за други хора, не е за нас. Така че общо взето никога не пропускайте малките крачки, когато се захващате с нещо ново. Все пак там всеки започва. Да. Добре. Ти успя да вземеш някаква стойност за теб, реши да я препредаваш. Кое беше нещо, което може би така ти запали лампата и каза, еми, тук има какво да взема, има какво да предложа на моите клиенти. Кое беше това нещо, което може би така те... Това, което ме запали, беше точният момент, в който ми излезе обявата във Фейсбук, че някъде се организира обучение на тема климатични системи. То беше в началото на лятото, ако не се лъжа. Да. А на мен ми беше идея точно тогава да започна да се занимавам и с това. Добре. И реших да опитам. Добре. Нямах очаквания, но знаех, че няма какво да загубя. Добре. Бях сигурен, че все нещо ще се взема от това събитие и ще има някаква полза от него. Впоследствие се оказа, че взех много повече от очакваното, помогнаме страшно много това. Един много добър полезен старт като знания, с какво ще се сблъскам. Разбрах какъв е климатичната система, както казах преди малко, от какво има нужда. Започна да ги прилагам впоследствие нещата. След това организирахте втория workshop. Там още допълнително други знания получих, които в момента продължавам да си ги прилагам. Виждам, че работят. Те дадаха стойност на мен. Аз оттам мога да дам стойност на клиентите. И виждам, че те са доволни. Взимат си колите, карат ги, връщат се после с обратна връзка, че всичко е окей. Че бъде добре работиш климатик. Добре. Нека те върна, ние си говорихме при да почнем този формат с теб, но нека те върна в малко по-рано така време, в което си започнал всичко. Как всъщност ти ми спомена, че си се занимавал и с други неща, как всъщност реши изобщо да влезеш в автомобилния бранш, как изобщо реши, че това ще е твоето нещо и как изобщо реши да влезеш? Това е история, която започна много назад. Аз бях доста малък, 6-ти клас мисля. Добре. В този момент баща ми се занимаваше с ремонт на автомобили. Добре. Семейно. Да, семейно. Той работеше сам. Добре, тук ни дават знак, че трябва по-високо да говориме. И на мен любопитството и желанието ми да разбера какво се случва там беше доста голямо и започнах да се въртя около него и да нахалствам. Да препитвам това какво е, това какво е, това защо го правиш, това защо го правиш. Като едно малко дете, което е любопитно и постоянно в нещо, което му хареса си е, иска да вземе всичко и да разбере всичко. Точно това се случи с мен тогава. Аз бях само малко дете, което се искаше да разбере какво случва там. Да. И впоследствие разбрах, че това нещо ми е супер интересно. Защото ти дава възможност всеки ден да научаваш нещо ново. Всеки ден да вършиш нещо различно, което за мен е много удовлетворяващо, защото съм такъв човек, че искам всеки ден да изпитвам нови неща. И тази работа ми позволява да го правя. И оттам, от чисто любопитство, то се превърна в приятно занимание, последствие в хоби и в един момент
вече е нещо, с което реших, че искам да се занимавам твърдо и да ми е като основен бизнес. Добре. Все пак ти каза нещо много важно, нещо, което супер много хора пропускат. Това нещо ти се превърнало в хобби, т.е. в нещо, което ти е доставало удоволствие. Доколко за теб е важно работата, която вършиш, първо да ти достава удоволствие и след това да е работа. Т.е. ако не ти достава удоволствие, би ли го работил това нещо? Абсолютно не. Това е, може би, най-лошият сценарий, който може човек да развие със себе си. Най-важното е това, което правиш, наистина ти доставя удоволствие. Това да си ти, а за да можеш да изразиш себе си чрез работата си. Добре. Това е възможно най-добрият сценарий. Защото знаеш, че всеки ден ще ставаш и това ще го вършиш с огромно удоволствие. А тогава няма как да не се получат нещата. Да. Когато влагаш сърце и душа в нещо, то няма как да не стане. Да. Когато го правиш на сила, невероятно, няма да. Да. И става във времето. Доста хора се хващат с определеното нещо поради липса на друга работа, поради липса на финансови възможности и така нататък. Виждат някаква финансова перспектива в това нещо и просто се хващат. Мисли, че това е добра стратегия? Не мисля. Добре. Определено не мисля. Много, много грешно осъждение е това. Да вметна нещо. Да. Тези хора, които описваш, те гледат на тази работа като на нещо елементарно. Да. От което лесно могат да изкарат едва ли не големи пари. А тя не е нито лесна, нито елементарна. Да. Което в последствие разбират и почват да си берат естествено плодовете на труда. Да, тогава точно стават най-големите съкътуци, тогава почват да се претупат колите, тогава почват да се правят мазалата, помежду другото, на какво не си за темата с махане на DPF и всичките такива комплект вихрови клапи и всичко, което измислят в последствие. Тоест, ако приемеме, че работата ти носи удоволствие и в другия вариант е работата не ти носи удоволствие, в кой вариант биха се явили простотиите, така да го кажа. Сега, това е нещо, което признавам се съм вършил. Добре. Предполагам всеки един човек го е правил. Да. Определена възраст, някои автомобили наистина, да си го кажем, просто процесът са необратим. Добре. Но при един сравнително нов автомобил, при положение, че всичко му е изрядно и действа добре, и при появила се някаква повреда, която е довела до запушване на DPF филтъра, не мисля, че решението е да се махне, а по-скоро да се отстрани повредата, да се възстанови правилната работа на мотора и после да се направи една профилактика на DPF филтъра по правилната процедура и автомобил да продължава да се върви в заводския вид, който е пуснат. Да. Доста грешно разбиране има, че когато има някакъв проблем с филтъра, той трябва да се махне, без да разбират хората, че всъщност проблема е в периферията по-скоро на мотора. Периферията типа дали ЕГР, дали дюзи, дали дебитомери, дали неща, които не правят правилна горивната смес. Там вече се трупат повече сажди и съответно се задръства самия филтър. И те вместо да отстранят проблема, те остават проблема и просто гасат лампата, която свети за DPF-а, като го премахват. Да. Аз това го наричам, лекуваме симптома, а не проблема. Да. Точно така лекуваме симптома, а не проблема, защото има доста хора, които отиват в сервиза и казват: искам да ми загасиш тази лампа. Сервиза му взима една брой пари, загасва му тази лампа, след това светва някаква друга лампа. И той пак отива и казва: не искам тази лампа да ме дразни, да гаси мя. И пак сервиза му гаси. След това, реално погледнато, идва трета лампа.
тя светва и той пак отива в сервиза и казва, тази лампа свети. И сервиза му казва, човек, ти вече засихме цялата кола, това ти е лампата за налянето на маслото, той ще ти гръмне двигателя всеки момент. И общо взето няма как да изключваме симптомите, а да не решаваме проблемите. Както видяхме, старите ащетици, 4F-ките, имаше някакви агенти тук, които се бяха завъдили и махаха комплекти, вихрови клапи, егери, DPF и така нататък. Това пакетна цена бяха направили за това нещо. Виждаме, че в момента 4F-ките са доста зле като платформи вече, тъй като няма как технологията да съществува без всичко, което завода е предвидимо. В дългосрочен план, в краткосрочната игра се получава. Тук при този автомобил, който споменаваш, Audi 4F HTC, да. Проблема по-скоро идва, че тя вече е кола на години, която пазарната е стойност падна и стана по-лесна за купуване, но все още си е скъпа за поддръжка кола, което оттам може би повечето хора предпочитат по-евтините решения, а те са премахване на проблемни части. Да. И ползването на... Аз изпомням, когато това беше последната щетица, т.е. нямаше по-ново от нея, нямаше 4G, нямаше новата щетица в момента. Дори тогава се хванеха такива неща. Имаше някакви хора, които си бяха хванали точно мекото на сервизната дейност. Т.е. видяли се, че не могат да се справят в другите неща, купили си някакви китайски софтуери и просто премахват. Т.е. те не градат, а рушат. И реално погледнато, още тогава се правиха такива неща и видяхме колко бързо всъщност модела увехтя в времето. Т.е. много бързо му падна цената, много бързо супер много клиенти изгубиха много пари, които бяха инвестирали в този модел. Защо? Защото имаше точно такива проблемни бройки, които свалиха цената на пазара. Да. Това е много важно, че когато човек си подбира автомобил, да си направи преценка дали този автомобил е по възможност му за обслужване. Да. Да си направи някаква справка, което веднъж с теб сме си говорили, на годишна база, каква сума гълта е даден автомобил. Да. И да си прецени чисто финансово това дали му е по възможности, за да може да си купи автомобил, който ще използваш и експлоатира по най-добрия начин, а не да махаме. Да. Да махаме. Просто защото ни харесва конкретен модел, да си го купим и после да не смятаме как ще го поддържаме. Mm-hmm. Да се отива и да се търси възможно най-евтиното решение на пазара, което... Да. Защото също знаеш там темата с окачването, Да. Как е, сумата също е немалка, повечето хора се плащат, предпочитат да слагат ефтини части, които не могат да изтраят до друга година. Да. За всички, които не са запознати с окачванията на Audi, говорим за 8 носача и отделно 4 компонента, които са кормилни на крайници, отделно две биолетки и в добрия случай, т.е. ако сте попаднали на добър сервиз, той ще ви смени и тампоните на стабилизиращата штанга. Така че това са елементи, които може да ги намерите в най-добрия вариант, който е оригиналния, те разбира се струват пари, и в най-китайския вариант, който почти не струват нищо, но не изкарват изобщо почти никакво време в България. Под година, да. Което сега всеки може да си направи за него сметката. Добре, да се върнем пак на времето, когато беше това малко дете, когато беше малкият Траян, който му беше супер любопитно какво се случва с автомобилите. Как така успя да се запалиш там, как тръгнаха нещата, как ти се развиха нещата, как реши да дигаш нивото, и как реши просто да правиш нещо, което е в тази насока? След това, което споменах преди малко, че съм започнал от любопитство,
през годините успях да натрупам доста знания от баща ми. Mm-hmm. Това, което той знаеше, успя да ми го предаде на мен. Какви бяха колите тогава? От тогава колите бяха съвсем други. Основно беше механика. Колите нямаха толкова електроника, да не казвам никаква. Да. Имало е за включването на фаровете. Ето си беше сериозна работа там. И... Но в последствие времената се поизмениха. Почнаха да идват по-нов нос автомобили. Почнаха да идват автомобили, които... вече механиката се съпътства с електроника. И оттам изпитаме нуждата да започнем да се усъвършенстваме и в това. Оттам пък на мен ми светна друга лампа, да започна да... аз да се уча. Не вестивам в знания, после в следствие в техника, с които да работя в... Само една скоба отваряме. Да. Колко от 1 до 100 е важно да инвестираме в знания, според теб? 100. Добре, защото много хора се опитват да инвестират в техника, да инвестират в някакви периферни неща и оставят основното нещо, което е инвестицията в знания. Инвестицията в най-важния човек, именно самите нас. Знанията, които формират нашите умения. Абсолютно си прав, защото дори най-добре оборудвания сервис да притежаваш, ако нямаш знания какво трябва да се извърши по даден автомобил, просто безмислено е. Да. Това са едни пари, затворени в предмети. Да, така доста, може да се обобщи. Доста често го виждаме, за съжаление, доста често. Някакси е криво разбрана така цивилизацията в този сектор. По-скоро хората си мислят, че могат да оборудват един сервиз, който да има една брой скъпи инструменти, да вземат сулю и пулю да работи в този сервиз и съответно нещата се получават. Аз ще върна диагностиката, тя ще ми каже кое да сменям. Да. И за да сме го чували много пъти. Е, тогава става яката работа. Добре, и тръгна да инвестираш в знания и в самия теб. Да. Това беше доста интересен процес. Естествено, съпътстван с много провали. Добре. Неизбежно е. Доста гафове съм правил, признавам си го. Но ето, няма как... това е мила публика, мили хората зад телефона. Доста често, почти винаги ние правим, може би на дневна база, супер много грешки и много малко хора като Траян застават и имат всъщност топките да си признаят, че такива неща се случват и така нататък, защото всеки казва, аз съм безгрешен, аз тук нещата са най-великия съм, нещата ми се получават и съм най-добрия в сектора. Ева, за което зачувих се помежду другото дали да кажа израза с топките, тъй като нежната половинка на Траяна е с нас днес, така че извинявам се за грубия израз. Добре. Важно е, все пак хора сме. Никой не е перфектен, никой не е безгрешен. Всеки може да случва да греши в ежедневието си. Много е важно човек да има очи, да появи отговорност за своите грешки. И каквото се е случило, да бъде поправено. Мисля, че това е правилният подход. Никой не е страхован от гаф. Да. Това... Не винаги можем да предвидим всяка една ситуация на 100%. Винаги има един малък шанс, който нещо може да се пропусне, може да убегне на някой и оттам да се получи някаква издънка. Все пак не е края на света, всичко е правилно. Въпросът е да имаш смело да си го признаеш, да си поемиш отговорност за действията. Да. Доста често обаче си бяга от отговорност и доста често, когато има проблем, тогава всеки се покрива и
И казва, ами всъщност това не е вследствие на моята работа, не е вследствие на това, което аз съм направил. И всъщност клиента е фактора, който отива в друг сервис и там му казвате ми, човек, реално погледнато предишния сервис е направил и какви си били преди нас. И тогава е неприятният момент, защото всъщност губиме клиента. Затова да си начешем егото и да не кажем, че сме сгрешили, губиме клиента и губиме още доста клиенти, които са ни бъдещи клиенти покрай него. Така че общо взето, ако някой от вас има стратегията винаги да е прав, по-скоро препоръчваме да седнете и да си преразгледате стратегията. Наскоро, съвсем пресен случай имам с подобна ситуация. Човекът не ми беше клиент, свърза се с мен, обяснява за какво става въпрос, имаше проблем с няколко теча от автомобила си, който буквално преди дни е правен ремонт в друг сервис, но когато се обадил на човека, той е отказал да поема отговорност за действията си, дори се е направил на обиден и му е затворил телефона, момчето се свърза с мен. От Хасково е, преди до Нова Загора. Остави се автомобила, прегледа го, обясних му за какво става въпрос. Показаха се не един, не два, не три, а то беше торба с проблеми. Тази кола е. Наистина голямо приключение беше с нея, но в крайна сметка автомобила всичко по него беше отстранено. Всичко беше изпипано, почистено. И човек се взе колата, кара си я. Даде ми обратна връзка, супер доволен е и вече е мой клиент. Да, което е много неприятният момент, защото вместо да си пазим клиентите, вместо да се грижим за тях и да гледаме те да са максимално доволни и въпреки това, ако не останат доволни на някаква точка от целия процес, да видим как може просто да сме хора и да си поемем отговорността. Ние предпочитаме да кажем, о, не, ние не сме виновни, дори да се направим на обидени, да затвориме телефона, да загубиме клиента и всъщност, реално погледнато, колко клиенти така? Докъде? Не е бездънна яма. Не е бездънна яма. Те хората си говорят. Помежду си обсъждат и нещата са ясни. Негативите вървят, той почва да ги тупа на свой гръб. Въпросът няма колега, не знам кой е, не знам каква му е стратегията, но определено, ако следва тази, няма да му печеливша. Да, най-вероятно. Но е пример достатъчно показателен, че когато си съвестен, отговорен и имаш желание да свършиш работата както трябва, хората идват, както ти казах, че клиента ми е от Хасково, той дойде, остави с колата и после дойде и се взе, човекът е супер доволен и е готов отново да си я докара, дори скоро говорихме за следващ проблем, който има, поне за отстраняването му. Да, което дистанцията, супер много хора си мислят, че дистанцията е огромен проблем и те като са локализирани примерно в Нова Загора, това значи, че ще имат клиенти само от Нова Загора и никога няма да стъпи никой друг в... те се локализират само на местния така пазар и буквално си градят къщурката там. Затварят си и казват, ми също няма хора в Нова Загора, няма работа тук. И реално погледнато, както и ти казваш, както и ние имаме добрия пример с нашите клиенти. Всъщност супер много хора предпочитат да препътуват някакво разстояние, да си намерят качествената добра услуга и буквално да останат доволни за това, за което са платили. Абсолютно. Веднъж, когато успееш да спечелиш доверието на човек, километрите не са проблем. Да. Той когато е решил, че иска дадена услуга да му се свърши по определен начин и е намерил съответното място, за него е без значение къде се намира това място. Той ще препътува всичките тези километри
ще се оставя автомобила, ще бъде съвсем спокоен, ще му свърша работата. Дори няма да има желанието да се интересува какво прави по колата му, да е наверен там, да гледа, да не би да бъде излъган или нещо от сорта. Да, да. Той се чувства съвсем спокоен. Което е нещо, което се гради трудно, а се губи буквално за секунди. Да. Така че всеки, който е готов да следва тази стратегия, успеха няма да закъсне. Със сигурно ще спечели. Със сигурно ще спечели, да. Добре, и пак се връщам на момента, защото ми е много интересно момента, в който пропождаше, в който реши да инвестираш в себе си, в знания, в умения и по-скоро гледаше да взимаш с пълни шепи от хората, които знаеха малко повече от теб. Това... Имал ли си такива хора, кои са били те? О, да. Имал съм, понеже за тогава, колкото и упорито да търсих информация и литература по книжарници, в интернет и къде ли не, отрях отново на камък. Mm-hmm. Нямаше откъде да научиш нищо. Всеки, който знаеше нещо, си го държеше за себе си и няма как да ти го сподели. Та информация е безценна. Трябва да убие после. Да. Ако ти кажа. Абсолютно. Добре. И знаеш, живота е такъв, че човек трябва да се умява да се адаптира във всяка една ситуация и да намираш начин да извлечеш най-доброто за себе си. Което ме ме преведи през различни пътища. Бил съм на... Присъствал съм на една елементарната, преди малко си говорих с теб, ти го казах. Ходил съм да ползвам услугите на колеги за компютърна диагностика, преди да дойде момента ние да разполагаме с такава. Това са били моменти, в които аз съм взимал за себе си каквото мога, гледал съм човека в ръцете какво прави. Дори най-елементарните неща, къде се намира аудиобуксата на автомобила, какъв диагностичен... Припомняме, че преди не, нямаше стандарт и не ги слагаха на едно и също място. Преди ги слагаха производителя, където му хрумне в конкретен модел, просто там слага ОБД буксата. Да. И беше приключение да го откриеш, ако не знаеш къде е. Да. Така ти казах, гледал съм къде се намират буксите, какъв диагностичен тест я ползва. То дори иконките, които натиска по дисплея на компютъра. Всяко едно нещо, което съм могъл, съм се взел като информация и в последствие съм опитал да я приложа по някакъв начин за себе си. Естествено, нищо не става е така хоп-хоп, отнеска за утре, всичко е перфектно, давай ще купим диагностиката, почваме да закачаме коли и всичко ще върви по нето масло. Да. Естествено, дойде момента, купих си първия тестер и там се пръснаха едни големи приключения за мен. Не беше на български, а не? На български беше. И оттам бяха големите приключения, защото превода беше просто потресаващ и на момента съм се чудил какво трябва да правя. Съм се учета, тя какво чете, аз какво трябва да правя. Какво би казал, какъв съвет би дал на всички хора, които използват тестери на български язик? И ти продължаваш да използваш също. Да. Добре, какво би казал на хората, които ги използват? Превода не е правилен, изключително подвеждаще. Ако тестера е от сорта на Делфи, просто може да го опаковате в един кашон и да го подарите на някой, който е любител, начинаещ, иска да почне да се занимава с тази дейност. И защото... го мразите, защото... Да, и го мразите. Защото иска да влиза във вашия бранч. Да. Това е просто такава илюзия, че нещо се върши, че просто иди. Сам не мога да си обясня как, може би, продължение на една година съм се опитвал с това Делфи, защото това беше първият тест, който си купих. Добре. Да. Това беше такъв търлеж, гащ се, такава заблуда, че ако знаех, ако някой ми беше казал, не си взимай това нещо, взими си онова нещо, може би сега ще му благодаря силно. Но никой не ми го каза. Аз трябваше цяла година да си блъскам главата с глупости, да върша такива нелепи работи заради неточния превод. И това беше на мой гърб.
което сега мога да посъветвам всеки един, който ползва Делфия, да го опакова и да го изхвърля. Да, което... И да си вземе нещо читаво. Предлагам да заложи на фирмена диагностика, дори в пиратски вариант. Да. Ами те не случайно има едни диагностики, други диагностики, не случайно има класове и не случайно хората са казали, че ако искаш нещо да ти върши работа тип диагностичен тествер, той трябва да е за определена марка. Тестера, който завода е направил за тази марка конкретно. Тоест, ако е Mercedes, да е стар диагноза. Ако е съответно Audi, Volkswagen, да е Audis или VAS тестер. Другите какви бяха Opcom за Opel и така нататък. Така че тези всичките универсални решения, дори на фирми, огромни фирми като Bosch, доста често се провалят, тъй като няма как едно нещо, един тестер да е стандартизиран за всички модели автомобили. Тоест, едно да хванем един човек, един механик и да кажем, този човек ще разбира от всички коли. Това става на само в България, така че ако пускате да работи другаде, най-вероятно имайте предвид, че ще се провали. Да. За Bosch съм съгласен с теб, защото аз самия го ползвам от години. Добре. И знам какви са възможности. Сигурен съм, че много колеги няма да се съгласят на това. Нали, има хора, които силно го уважават и си го ползват. Не е лоша, казвам, не е лоша, много добра диагностиката, но единственият проблем е думата универсална. Да. А нищо универсално не е достатъчно добро, за да бъде като нещо професионално. Да, то тук е разликата. Разликата, да. Дали някой иска да се занимава с тази работа професионално или универсално. Да. Това вече е едно ниво, което човек сам може да си постави и да реши къде иска да се намира в стълбицата. Дали ниско-долу да работи с Делфи, китайски ментета части или иска да е някъде по средата, да бъде посредствен с универсалните части, с универсалните диагностики, с универсалните инструменти. Универсален маншон за къде? Да, един за всички хули. Добре. Или да бъде горе, където ще използва вече професионален софтуер, ще има професионални знания и умения и ще използва оригинални части и консумативи. И тогава вече ще може да дава истинска стойност на клиента и оттам ще успее да се издигне в иерархията, да бъде уважаван. Да. Казваш нещо много важно, стойност за клиента. Според теб, колко важно е това нещо? Дава ли се то в нас? Един вид, трябва ли да работим в тази посока? Това дали би бил едно нещо, в което трябва да наливаме постоянен ресурс или по-скоро е нещо, което е глезотия за клиентите? Глезотия... Да. Може до някъде да се нарече и глезотия. Но е глезотия от огромна необходимост. Изключително е важно. Изключително важно е да се дава стойност на клиентите, защото... Така се гради доверието. Да. Помежду. Значи ти като човека, който му предлагаш услуга, а той като човек, който се закупува услуга. Да. Така че това е всъщност разменната монета от наша страна, която ние трябва да дадем. Той идва с парите си, ние идваме с стойността си. Да. Така че двете неща трябва да са на едно ниво. Не може той да идва с толкова пари, а ти да си с толкова стойност и да очакваш между вас да се получи сделка. Да, симбиозата, в която ще стиснете ръцете, ще кажеш, имаме сделка и той да ти каже, ти си човека, действай. Да. Защото питахте този въпрос не случайно, тъй като има супер много колеги, които идват при нас и казват, добре, бе, сега за какво ни пускат?
фотилията, колите с тия найлони и така нататък, за какво смата ти е покривала, покални сте. Това нещо смисъл, за какво го правите? И нашия отговор е стойност към клиента. И супер много се чудат, каква е тази стойност към клиента, какво им дават, какво печелат и така нататък, как това се заплаща от клиента. Има някакви такива безумни въпроси, как клиентите ми плащат тия стелки за заседалките, какво става? Не бе, ние си ги плащаме. Те са си, да, консуматив наш. Наш, да, на сервиза. Но е гъжа за автомобила, който клиента вижда. Еми да. Значи добавят се, полагат се гъжи, а не да пипнеш вратата с мазни пръсти или калника да е целия на петна. Или да си отвориш вратата и да видиш на седалката от къщи резон, където се е търкало някъде едно мазно петно. Най-вероятно това ще е... На белия салон. Да. Най-вероятно това ще е последния път, в който човек ще влезе в този сервис. Ще влезе, да. А какво мисли за инвестицията в един автомобил? Тоест, какво мисли за теорията, че даден автомобил, клиента закупувайки го, прави определена инвестиция в него и той после с поддръжката търси кой човек да се грижи за инвестицията в този автомобил. Според теб вярна ли е тази теория или по-скоро никой не си прави чак толкова задълбочени анализи и всеки му е все тая? Е, не. Няма как да му е все тая. Сигурен съм, че има хора, на които им е все тая, но все пак ние говорим за един определен кръг от клиенти, които инвестират в автомобила си и ги е грижа за автомобила. Да. Защото те са отделили не малък ресурс финансов за закупуването на този автомобил, което сами знаем, че от бюджета, отделяйки една немалка сума, това си е нещо, което няма как да се гледа с пренебрежение. И да бъде просто някакъв предмет за хвърляне там отвън на пътя и да слушва с него какво ще си. Да. За съжаление обаче доста хора в бранша го гледат като някакъв предмет, който е захвърлен там и реално погледнато правят някакви такива компромисни ремонти по конкретните автомобили, залагайки най... Продавайки на клиента едни части и всъщност залагайки в ремонта съвсем други, т.е. крайната цел е просто да се вземат да се усвоят едни бюджети, които реално погледнато да напълнят касата на въпросния сервис и това е масова практика, от която супер много клиенти се опакват. Дори имаме един пост на стената от при няколко дни, в който там се засяга този проблем. Да. Мисля, че малко трябва да се посмени концепцията в и погледа над автомобила и да се погледне от малко по-друга страна. Добре? Това не е малко. Това е доста наболял проблем в бранша, който заради който основно се гледа с много лошо около. Да. И покрай всички тези хора и ние малко сме в този обектив. И на нас първоначално гледат с тези очи, докато някой не се усмели, докато не проведем разговор с него, докато не го убедим, че ние не сме от тези хора и че му предлагаме нещо адекватно. Когато веднъж го опита и вече е съгласен и е доволен. И вече е станал наш клиент. Да. Но за всички останали наистина трябва да се замисля за това нещо и да си променят стратегията. Ако искаме нещо като цяло говоря с бранша, да се промени за напред, тази концепция е малко вече outdated, да. Това казва за промяна в бранша, какво мислиш, че все повече хора се конектват към дали към събития, които ние правим и към някакъв вид обучения, т.е. според теб хората търсят ли повече да дигат нивото или по-скоро бранша, както повечето хора имат разбиране, е застоял и много, с много старяли разбирания? Значи, нещо, което видях
край вашите събития. Запознах се с доста колеги, говорили сме си, много от тях са посещавали други събития, други обучения, организирани от други компании, сега няма да цитирам имена. Да. Което ми харесва, защото виждам, че хората търсят начин да се развият, търсят начин да научат нещо ново, което със сигурност не е просто защото няма какво да правя в съботния ден и решил да отиде на някакво си обучение там, на някаква си марка. Най-вероятно е решил да научи нещо, за да бъде по-добър за себе си, което лично мен ме радва, че наистина има хора, които се опитват да се развиват. Аз съм благодарен на вашето обучение, защото те лично на мен са ми дали голяма стойност, която си я прилагам на дневна база и съм доволен от това. Ходил съм и на други обучения, и оттам съм си взял по нещо, но в общи линии има немалка група от колеги в бранша, които наистина се стараят. Супер. Развиват се, усъвършенстват се. Супер. А доколко е важно, примерно, за теб да спомена, че си се запознал с други колеги, доколко е важно да имаш една така група от хора, които се развивате, които са в твоя бранш, хора, с които можеш да си обмениш някакъв опит, някаква информация или просто пък да дигнеш телефона и да кажеш, абе, например, Явката, защото е тук, абе, Явка, Явката е нашия маркетинг, който е зад камера, зад обектив. Абе, Явка, имам еди какъв си проблем, еди какво си, запускал ли си с него, можеш да помогнеш и той да даде ноу-хау за това нещо. Отделно пък ние имаме и една група, която и там стават нещата. Важно ли е за теб всъщност това нещо и какво ти дава, какво ти помага? Важно е то много. Защото, както казваме, отдели няма как човек да знае всичко. Всеки се учи всеки ден, докато е жив. И познавайки, и ако си обгледен с такива хора, имаш връзка с тях, си гарантираш шанс, по-голям шанс да се справиш с определен проблем, за който за теб е първа среща, този проблем, за друг е ежедневие. Той може да го е правил вече добър пъти и да, когато го познаваш този човек, било то в група да напишеш какъв проблем имаш, било то да знаеш кой е човека, да му се обадиш, вече имаш шанс да получиш адекватен отговор и решение на проблема си. Така че ползата е огромна от това да познаваш подобни хора, да си в обкръжение на такива хора и да имаш контакт като цяло с такива хора. Да. Интересно беше твоето мнение, защото е доста спорена тема и някои хора са за това нещо, други са против, трети си казват, еми то в интернет си има всичко. Лошото е, че интернета отдавна не е това, което е и не дава информацията, която даваше преди години. Някои хора, за съжаление, не знам твоето наблюдение, но моето е, че си живеят преди години, когато можеш да намериш информацията в интернет. Да, в добрите стари форуми. Добрите стари форуми, които вече не са това, което бяха. С Богом, добри стари форуми, вие умряхте преди още няколко години. Все още хората, които посещават добрите стари форуми, които си мислят, че нещата се случват там. Добър ден, вече сте закъсняли. Има нови медии, нещата се случват на съвсем различни места. Добре, разкажи малко за твой сервис, разкажи какви хора идват при тебе, какви хора ти се доверяват, какви коли правиш, кажи кой е сервиза. Както казах преди малко, аз съм от Нова Загора. Сервизът ни не е голям, името му е Outvega Car Service. Във Facebook може да намерите, в Instagram също. Това, което правим, опитваме се да даваме стойност на клиентите. Добре, значи вие сте сервиз за даване на стойност на клиентите. Да. На първо място. Да, като основа е това. Искам, когато някой дойде при нас,
той да получи това, за което си плаща. И да си тръгне с реално решен проблем, а не замаскиран или опит за лекуване на симптом. Развиваме се със всеки ден, инвестираме в знания. Не сме... Лично аз не съм пропуснал нито един твой workshop, което е място, на което съм получил много, ама много полезни знания. Благодаря. Аз също. Радвам се, че правим нещо, което е стойностно. И... Колите, върху които работим, на този етап съм се фокусирал върху... не върху всяка марка. Фокуса ми е върху... дълги години върху марката Mercedes. Добре. Впоследствие и върху ВАК групата. Добре. И в момента фокуса ми е затворен върху тези автомобили. Защото човек няма как да може да прави всяка кола. Няма как. Не, няма как. Това е жива илюзия. Интересна концепция. Сигурен съм, че много хора ще наоборят в това твърдение, но лично за мен това е абсолютно невъзможно. Ако говорим за работа както трябва, ако човек иска да работи професионално, няма как да работиш по всички марки. Добре, да защо не можеш да работиш по всички марки? Нали всичко са коли? Да, всички имат по 4 гуми и по няколко врати. Да. Но до там е общото между тях. Концепцията, ти сам много добре го знаеш, нали аз не искам на теб да го обяснявам това, но на хората... Да. Всеки производител следва своя концепция, което означава, че всеки двигател с вътрешно горение е двигател с вътрешно горение, но устройството му при всяка марка е различно. Всеки набляга на някаква своя стратегия, която прави автомобила вече нещо уникално, като марка и като... Като проблеми и като... проблеми, всичко, да, съпътстващо. От там необходимостта от техника за работа по този автомобил. Защото добре си тази времена с мултицет и чук. Вече отдавна отминаха и са ти нужни куп по специални инструменти, които в повечето случаи дори в алтернативен вариант не ти вършат работа. Защото има някакви разминавания, които после водят до проблеми. Та не се откорна. Няма как човек да работи по всички коли, защото няма как да има за всяка една диагностичен тестер, всички необходими специални инструменти и най-важното знания относно слабите места, проблемите и правилното им отстраняване. По-голям шанс да си добър в нещо е, ако се фокусираш, примерно, който ти си давал на въркшопите, с фокуса. Когато явката обикаля да разнася микрофона, как всички го гледат. Добре. И се измества фокуса на заден план. Да. И другото с пръста, когато си гледаш пръста, какво виждаш отзад, когато гледаш отзад, как си виждаш пръста. Нека направим с нашите зрители един тест. Предполагам, че всеки от вас има по един пръст, който може да вземе докато гледа конкретния лайф. Да опитаме да се средоточим в самия пръст и да видим какво виждаме на заден фон. Това, което се случва е всъщност, че виждаме много добре нашия пръст, но всичко на заден фон е размазано, т.е. нашия фокус е в конкретния пръст. Да направим също нещо, само че да се фокусираме в задния фон, т.е. вече пръста е размазан и много по-обширна е задната картина. Така че внимавайте къде се фокусирате. Та този фокус и мъгливия фон е едно олицетворение на това, което говорим в момента. Ако си фокусирам в една марка, ще виждаш ясно обекта, който гледаш. Ако си фокусирам във всичките, това става онзи мъглив фон отзад, който не се вижда ясно. И оттам и работата няма да е толкова ясна. Да, и резултатите ще са неясни и потъваш в мъглата.
потъжи в мъглата и повечето нещо според мен е, че тогава започваш да си достъпен за абсолютно всички нива на клиенти, които има на пазара. Тоест има хора в ниския сегмент, т.е. с много евтини автомобили, има хора в средния сегмент, които са хора с по-скъпи автомобили, има хора в горния сегмент, които са хора с наистина много скъпи автомобили. И ти тогава не си позициониран никъде, ти си за всеки. Тоест, нереално погледнам с какво сервис е, който да чукне на вратата от тези три сегмента, ти му казваш да, заповядай. И реално погледнато така, ти не знаеш как да си направиш стратегиите, не знаеш как да си построиш нещата и буквално днес в този ден имаш човек, който ти казва намери ми най-евтините части и в същото време след няколко часа имаш човек, който ти казва всъщност аз искам да ми се направи колата с най-добрите възможни части, ти можеш ли да ми предложиш такова нещо и ти тогава почваш да се бърхаш и кажеш ами всъщност, дай да направим възможно най-ефтино, ще ти намеря най-ефтините части, ще ти намеря най-добрите решения за конкретния проблем и те няма да ти струват пари. И той човек ти казва, не бе човек, аз искам да струва пари, да е сигурно, да е качествено и ти не можеш да го чуеш тогава и му казваш, абе всъщност, не, аз ще сложа най-ефтините части. И нещата тогава се размиват и още куп такива неща, които реално погледнато... Една скобичка да отворя. Тук е момента, в който се дава стойност на клиента. Добре. Ето този момент, който ти го ще описа, с убеждаването, когато той искрено се свърши работа, ти му казваш, не бе, няма те свърша, ще я направя през пръсти. И вече там стойността към него. Да. Сами си я събаряме, по този начин. Сами си я събаряме, да. Сами така бутаме стената на стойността. Той ти казва, вземи тия пари, ти казваш, не бе, прибери си ги. Да, прибери си ги в джоба, остави там една трета от тях. Да. Да. Което е огромния парадокс, защото ние сами си подливаме вода доста често. В тази мъгла, която... И стигнаме до къде, че всъщност топката е в нашите ръце. Ние решаваме дали да я вземем или да я пуснем. Да. Топката е в нашите ръце и аз имам една стратегия, в която супер често влизам в спорове. Ние сме хората, които всъщност учим клиента какво да прави. Тоест, ако ние не знаем какво да правим и клиента не знае какво да прави, ако ние не сме достатъчно адекватни, клиента също не е достатъчно адекватен. Тоест, ние доста често се сърдим на клиентите и казваме, те клиентите са еди какви си, те клиентите нищо не стават, те клиентите искат еди какво си. Без да поглеждаме към себе си, без да разбираме, че сме двама в тази ситуация и реално погледнато какво сме научили клиента, каквото сме изискали от него, това е върнал той към нас. Да. И доста често има хора, които спорят и казват, ми не, те клиентите си, те нищо не става от тях. Те искат неща, които са невъзможни и те са извънземни. Не са невъзможни, нито извънземни. Сигурен съм, че на всеки един му се е случвал да попадне в диалог с клиент, в който той ще започне с изречението. Аз ходих, нали, представителство, авторизирано на съответна марка, която кара, без значение. И там ми казаха, че еди кой си не се обслужва. Скоро съм на кутия, например. Да. Масото на кутията не се смеяло до живот. Да. Доста комична тема, няма да спадаме сега в имея в подробности. Да. Но оттам всеки един може да прецени за себе си, че този човек, за да е решил да попита там, значи той има нужда от някаква информация, която явно няма откъде да получи. Къде той търси в съответното представителство. Това естествено е най-логичният избор на всеки един. И дори на нас, да си в неговите гащи, вероятно би постъпил в същия начин. Разбира се, те би трябвало да са най-адекватни в информацията. За огромно съжаление, обаче, че там не им дават много точна информация. Да.
И обикновено после, нали, идват и вече клиента, т.е. някакъв ноу-хау, да. И почва на мен да обяснява, че ходил и там са му казали, че това масло на определения агрегат на този модел автомобил не се сменя, карало са до живота. Да. Така че... Да, и ти трябва да хванеш тези твърдения, да ги премоделираш, да обучиш клиента на ново, т.е. да наградиш всичките чекмеджета там, да му напълниш информацията. Да. Но проблема е, че ти трябва да си обучен преди това, за да можеш да обучиш други хора. Ако не си обучен, няма как да обучиш и клиентите и съответно няма как да го научиш какво той трябва да прави спрямо конкретния модел. Което си е доста сериозен проблем. Това исках да го вметна като защита на твоето твърдение и да стане ясно на всички, че клиентите имат нужда от информация, да. Което прави нас до някаква степен дружни да можем да им я дадем, ако искаме да сме конкурентни и ако искаме да нагледат сериозно. Ако не, просто дигаме времена и казваме Кво тако? Кво тако? Не знам, ми то май, не да знам, може да го сменим там, да, почваме да кършим китки. Това масло, ако то не се сменя, ама ако искаш, дай да не го сменяме. Мани ли тия пари да че дава за това масло? Няма смисъл. Няма смисъл. Малечко, то сменя, ай не оригинал, дай ще той там някакво ефтино. Да спестиме. Да спестиме, да. Точно за маслата, може би е причината, която алтернативните масла, турските, китайските и така нататък копия на маслата, може би са причината да са чупили най-ново агрегати. Не знам дали си съгласен с мене, но... Конкретно, ако говорим даже за автомобили от тази групата, там са много чувствителни на тази тема. И определено си желаят оригиналните консумативи, ако човек има желанието автомобил да върви дълго и да го експлуатира по възможно най-правилния начин. И да му е в услуга. В услуга, да. Не, защото... тук сещам за още един пример, който си давал за моментите с съпругата. Добре, давай, разкажи. Това е много добър пример. Когато някой реши да се обслужва автомобила, как би склонил да сложи нещо, каквото трябва, вместо нещо, каквото не трябва? Говоря, хубав, качествен консуматив, оригинален или някаква алтернатива? Избира алтернатива и ситуацията се представя последния начин. Той взима жена си и децата и тръгват с този автомобил на почивка. И автомобила след някакъв километър, кутията се чупи. Да. И какво става? Почва едно пиление. Нали ходи и да обслужиш колата, как може да се чупи? И там човека почва да се сеща за разговора, дали трябваше да избере оригиналното масло, да си подсигури някакво спокойствие, или да се спре на алтернативото и да се получи този сценарий. И наистина, тук е момента, в който всеки трябва да се замисли, как иска да използва автомобила си. Дали да му е сигурен, да е надежден, обслужен, да знае, че когато прави на път, той ще го закара до точката. Казваш го много сложно. Трябва да избере просто дали да има проблеми с жена му или да няма. Това е. И така му разкажи, да. Та, общо взето, бях го забрал това нещо. Помниш другото, благодаря, че ми го припомни. Доста силна история. Всъщност това е история на клиенти. Това е история на клиенти. И реално погледнато това са нещата от живота. Нещата, които се случват в реални ситуации и жената е фактора, който утъжнява това, че колата се е щупила. Утъжнява факта, че в момента се намирате на 300 км от вкъщи, утъжнява факта, че ви очаква N на брой разход по пътна помощ, прибиране на автомобила и така нататък. И
Реално погледнато, жената е фактора, който казва ти трябваше да се погрижиш по-добре и ти си човек, който се чувства, че не е направил достатъчно за семейството, в същото време имаш и други проблеми на главата, така че... Аз съм имал няколко такива случки, понеже Нова Загора е град, който е на 3 км от магистралата. И в летния сезон неведнъж е случвало някой да закъсва и да идват. Класика. Да. Естествено, с път на помощ постигат и казват, имаме проблем с колата. Но нали ние някак да имаме на момента тази кола, да поемем веднага да почнем да я правим. А вие с график ли работите? Ви... Абсолютно да. С записване, с график и всичко се спазва. Иначе не е окей. Okay. Иначе не става. Не. А, добре, те доста от сервизите си работят просто на принципа, която кола дойде, остава се, клиентът остава ключовете и когато може се почва. Предполагам да. Това добра стратегия ли е, не е ли? Не мисля, че е добра стратегия. Все пак да не забравяме, че автомобил в днешно време вече не е само удоволствие, то е една огромна необходимост. И всеки човек без да разполага с автомобила си, то е буквално свързани крака. Поради липсата на алтернативен транспорт, всеки е разчита основно на личния си автомобил. Когато той не е на разположение, тегава работа. Тегава работа, да. Така че хубаво, би било едно да има някакъв ред, за да може нещата да се получават. Иначе нямам представа какво би се случило. Някакво пренасищане с висящи автомобили, някакво огромно напрежение, предполагам, ще се създаде, с постоянно звънение от клиенти, защото отвънка има 30 автомобила стърпани, които чакат и всеки звъни да попита какво стана с колата ми, какво стана с колата ми. И не знам, човек, нещо, това лично не ми съм навик, даже не мога да се го представя точно как ги изглеждал. Според мен доста хора се припознават в момента в това нещо и доста хора на ежедневна база търсят някакво решение за ситуацията, защото малко се получава последния да затвори вратата и буквално не се знае кой днес е оставил и колко ли е оставил. И виждаш вечерта, преди стъгнеш от сервиза и гледаш, че днес са поступили 10 нови автомобила, например. И те хората започват да си взимат автомобилите без да са готови в един момент, което някакси не е добра обратна връзка. И не е, не е добре за името. Добре, колко важно е, намесваме името, колко важно всъщност е името според теб в... в един бранш, трябва ли да работим за него или по-скоро не е нещо, което е много важно. Какъв клиент има на... с шепи ли гединеш на този пазар? Не, името е от основно значение, защото то е... То е това, което е сервиза. Името, което си изградил, това е авторитета, който се носи с теб. Така че е много важно, сега предполагам, важно за повечето. Да. Може би за някой не е. Но лично за мен е важно името. Добре. Това е нещо, което реално погледнато докарва клиентите в сервиза заради това нещо. Именно. Добре. Доколко смяташ, че в... каза, че си от Нова Загора, че развиваш неща в този град, колко хора има помежду другото при вас? Като население на града? Горе-долу. Предполагам, че нямаш статистика в джоба си. Около 20-25 хиляди души. Добре. Хората казват, супер лесно е да си в София. И там да развива сервиз, там да правиш някакви неща, там има повече хора, там нещата се получават, там има скъпи коли, там има условия да се развие всичко, което, за което си си мечтал преди да започнеш да работиш. И казват, те хората
дори да ги има, те нямат пари в малките градове. Как според тебе стои въпроса с това нещо? Усещаш ли ти такова нещо? Има ли според теб хляб в това да правиш, да развиваш нещо подобно в малкия град? Или по-скоро София си най-доброто място? Това е доста интересна тема. Не веднъж съм чувал подобни изречения. Било си да работиш в някои от големите градове в България, било то София или Пловдив или Бургас. Yeah. Всеки казва, то там е лесно, има много хора, както ти казах. Yeah. Хората имат пари, карат скъпи коли, което не означава, че те са хора с много пари, без грама кълборици и се чуят на кой да ги подарят тези всички пари, които имат. Даже бих казал, че доста по-трудно мога да се вземат от тях тези пари, защото все пак един човек да стигне до определено ниво, той не е стигнал тук така. Най-вероятно никой не му ги е подарил, както казваш ти. Не ги е набрал от дървесата, така че... С доста труд ги е изкарал и със сигурност доста трудно ще ги даде. Да. Което прави задачата за взимането им, нали, взимане ниво, за кражба. Да. А да убедиш някой да ти плати дадена услуга, да повярва в тебе. Да повярва в тебе става още по-трудно. Понеже големия град, добре, е имало много хора с много скъпи коли, ама има и много други сервизи, които са на много високо ниво, с които тези хора посещават. Което означава, че ти трябва да се преборяш с сервиз 1, с сервиз 2, сервиз 3 и така нататък по столбицата. Което дали е лесна задача? Не мисля, че това е лесна задача, но пък хората изобщо не го взимат от предвид това нещо според мен. И те си мислят, аз стоим в големия град, отварям вратите на сервиза и всичко почва да тече. Почва да влизат при мен хората и всичко е лесно, защото има хора, има живот. Това между другото, да. Точно този начин на мислене е резултата в София вече да наброява над 2 милиона. Да. Защото всеки си мислиш, като дойде в София, очакват на табелата с торбата. Да. Е, ти казват, вземи си и влизай в те. Вземи и запояне. Да. А то далеч не е така. В малкия град бих казал, че една идея е по-лесно. Не една идея, даже две идеи, че и три. Защото предлагането е доста ограничено. Качеството обикновено го няма. И всичко е нещо посредствено, универсално, както си говорихме преди малко. И това прави шанса на някой, който има амбициите да постигне нещо, по-големи да се реализира. Защото когато изкочиш от нищото и както казах ти, отваряш врати, да предложиш качество, даваш стойност на клиентите си, работиш, изпазваш процедурите от производител, фокусираш се върху една или две определени марки, сега да не става съвсем сектантско, но да казвам на всеки да почне да работи само с една марка. Да, не става. Но нали, просто да се фокусира в нещо, да наблегне към него, да почва да се усъвършенства, той тогава няма да има конкуренция. Автоматично ще бъде единствения и вероятно автоматично става най-добрия. Почва да доминира пазара. Абсолютно. Така че не виждам как това би било трудно, а борбата в големия град с стотици лидери лесно. Да. Ами тук проблема е, че реално погледнато, влизайки в малкия град, най-вероятно хората си мислят, че те трябва да дадат много от себе си, т.е. няма да се получат лесно нещата, а отивайки в големия град, някакси повече, по-лесно ще им се получат нещата и там ще има повече хора, които да ги видят и да кажат, е, това е човек. Това е проблем. Проблем, защото това са много, много ограничаващи вярвания, които водят хората към много грешни пътища. Мисли, че хората имат ограничаващи вярвания. О, много. Това е едно от ограничаващи вярвания, да мислим, че в малките градове няма реализация. Без значение колко хиляди е един град,
него живеят хора. Те карат автомобили. Те автомобили, дали ще са в София, дали ще са в малък град като Нова Загора, те все имат нужда от обслужване. Те все са необходими на собствениците си, което какво, какво е различното от двете места? Да. Просто мащаба. Просто мащаба, да. София 2 милиона плюс, няма представа, може би над 2 милиона вече. Да. Един друг град е 20 и няколко, 50 хиляди. Да. Но нуждите са едни и същи и на двете места. Да. Както в София хората си карат колите и колите имат нужда от поддръжка, така и в малкия град хората си карат колите и те отново имат нужда от поддръжка. Да. Не виждам нищо различно от двете места. Просто това е, може би, някакво извинение на повечето хора да се махнат от малко населено място и да отидат в големия град, за да могат... Няма идея. Може би да се изфукат. Аз съм в София. Аз съм в София, да. При големите. Друго си. Като друго си в София, София. Да. Е, друго си. Да. Ами... Сякаш в малкия град хората нямат нужда от качествени услуги. Те не са хора, нали, на тях се гледа вече с... Да. София, България. Да, той е там еди какъв си. Да. От малкия град. Това е малкия град, там ще ги да. Брълят само, ще им взимат парите. Да. Второ, трето качество, там ще са, ще получават. Аз не съм съгласен с това, да. И не го одобрявам, защото както на едното място може, така и на другото място може. Да. И това беше една от идеите, с които се захванах първоначално, като започнах вече по-професионално да работя тази работа, е да дам, доколкото мога, на хората в нашия град, качествена услуга. Да. И това вече води последствие до старанието ми със всеки изминал ден да знам повече, да мога повече и да мога да предложа повече. Супер. И сега тук хора, дете ни гледат някакви тип добри стари хейтери ще кажат добре бе, то хора да карат автомобили има, този човек е прав, мисли логично, обаче няма хора, които да работят. И това е другия проблем. То, Крис, Траяне, Яворе, всичките хора, които искат да работят, те са в София. И хората не работят. Там няма хора, те тия хора в малките населени места, те си бъркат по цял ден в носа пред местното къпене. Има ли хора в... за всички някакви хора, като ти видиш? Вас и всички са в София. Не е като Дивия Запад, нали, да обикалят само тези тървички да стъркалят по улицата. Кълбетата. Да. Има хора, доста млади. Амбицирани. Няма представа колко от тях са амбицирани, колко не са, но със сигурност всеки един не се нуждае от хиляди души. Mm-hmm. Ако на някой му трябва, то ще са бройки от правяка на един-двама души. Да. Които да са съвестни, отдадени и да са готови да предложат нещо. Останалите, естествено, има както в един малък, така и един голям град. Да, хора, които... Стават и хора, които не стават. Не стават, да. Но не мисля, че в малките градове няма хора. Да. Има, въпросът е, че човек трябва да се потруди, да потърси. Все пак никой няма да дойде до вратата да ти почука и да ти каже, ехо... Аз съм. Точно. Един глас казвам. Да, всъщност никой не идва и нещо, което е... Изключително важно, което повечето от нас пропускаме, че добрата стара максима, колкото сме по-адекватни ние, толкова по-адекватни хора ще привлечем към себе си, към нашия екип и към мисията, която развиваме. Аха, казах мисия. Според теб важно ли е и трябва ли изобщо да има мисия на цялото нещо, което правим? Абсолютно. Абсолютно е важно, защото това дава смисъл на това, което правиш. Ти ако нямаш някаква цел, някаква мисия, то е ден да мине, друг да дойде. Да.
както ме попита един човек преди време, Крис, къде се учи за мисия, визия и ценности? И аз му говорих в университета. И той, абе, не бе, кажи честно. Реално погледнато, това е едно от първите неща, които учат в икономиката. Мисия, визия и ценност на това нещо, което правиш. Доста хора пропускат мисията и оттам вече се получават всички тези номари, които наблюдаваме в, да, в бранша. И оттам вече идва и това няма хора. И те хората се прикрепват към нещо, което е по-голямо от тях. Нещо, което е по-голямо от съществуването им и нещо, заради което са дошли. Аз си вярвам в теорията, в която всеки е тук на Земята с някаква мисия. И когато всъщност не си си в мисията, ти си човек, който сменя различни места, за да намери своето нещо, своята мисия. И някой казва, еми, даде той човек, като е кадърен, той ще си отвори сам сервиз или пък сам ще си направи нещо, той си направи бизнеса. Като тези хора пропускат, че има различни типажове хора и има типажи хора, които са лидери, т.е. хората, които ще направят сами сервизи. Има и хора, които са последователи, хората, които всъщност ще предпочитат да се прикрепят към някой, към някоя мисия, която е много по-голяма от тях, да, и да помагат в развиването и това да става все по-голямо, по-голямо, по-голямо. И колкото ние сме по-адекватни като лидери, толкова повече хора ще се прикрепят към нашата мисия. Абсолютно съм съгласен с теб. Подкрепям съведението си на 100%. Добре. Страшна... страшна теория си изкарахме за това нещо. Мъркшопите. Мъркшопите. Мнения. Явката тук зад кадър, тук ни подава информация, ще кажем за всичко, което ни подаваш като информация, само да си продължим нашата тема. То, какво мислиш за социалните медии, за това, че напоследък станаха супер популярни? Трябва ли да ги използваме като автомобилен бранш или по-скоро те са за хората тип Венета Райкова и компания? За тях ли са да си снимат храните или по-скоро ние може да покажем как работиме и можем ли изобщо да покажем на хората как работиме? Социалните мрежи вече станаха нещо, което се използва от всеки човек. Като започнем от най-младите тинейджерска възраст до възрастни хора, пенсионери, баби, дядовци, както сме виждали. Да. Къде си виждам такива? По ваш край имам баби и дядовци да използват Фейсбук? Фейсбук, да. Тук в София няма. София е по-добра. Ето нещо, което ви нямате. Като цяло, живота и сега се пренеси във Фейсбук. Вече ежедневието на всеки човек минава в скролване. Да, като цяло ден всеки, когато няма какво да прави, първата работа е да си извади телефона. Дори да са 10 секунди свободно време, той не стои просто да мисли или да извади книга да прочете. Всеки вади телефона и почва да проверява какво случва в социалните мрежи. Да. Ако това е достатъчно добър отговор на въпросите, мисля, че всичко вече е там и определено трябва да се възползваме това. Да покажем кои сме, какво предлагаме, каква дейност извършваме, да дадем шанс на хората да научат за нас. Тоест сега, ако хората влезат в AutoVega, те ще видят какво правиш ти в реално време. Тоест ти не се притесняваш да си скриеш работата, да снимаш това, което правиш и да го покажеш на хората. И мисля, че това е добра стратегия. Въобще не се притеснявам да показваме това, което правим. Даже не всяка. Повечето от нещата, които правим, то няма как всяко да бъде заснето, да, защото и си е време. Да. Но повечето автомобили, които правим, се качват на страницата с доста подобен снимков материал,
Това е нещо, което аз лично съм се взел от вас, което много ми допадна и го прилагам. Но видях, че това дава голяма стойност на клиентите. Те се чувстват много по-спокойни, защото виждат една процедура как минава. Виждат, че няма скрито покрито, не са излъгани какво е правено по колата. Да. Защото най-елементарното е, пак казвам, телефона, аутовега, влиза и вижда автомобила си. Как е бил разкостен, кое е било сменено и после как е събран в вида, в който е оставена, почистен и готов, обслужен. Да. И т.е. той е платил за целият този процес, т.е. всичко е черно на бяло. Да. И лично, ние нямаме никакви притеснения да качваме това, което правим, защото няма нищо скрито. Не шикалкавим. Не лъжите клиентите? Не. Това въобще е далеч от нашата мисия. Добре. А добре, бе, не се ли притеснявах, че освен клиентите и колеги биха видяли това, което правиш, някой би ти откраднал занаята. Не се ли притеснявах, че ти ще останеш без работа, като покажеш на хората всъщност как се правят нещата? Не, няма как. Невъзможно е един човек да вземе всички коли в дадено населено място. Mm-hmm. Ако има достатъчно голям двор да ги събере, може да успее да ги паркира просто, но ние да ги обслужва, да ги поддържа всичките. Това е просто практически невъзможно. Физически, както от какъвто и да го погледнете, е невъзможно. За всеки един си има клиентела, всеки един си има достатъчно работа. Аз съм по-съгласен, ако знам нещо, че трябва да става по определен начин и това да е на нея да е предписание от производител, ако някой колега ме пита, с удоволствие би му го споделил, да, за да може да свърши работата както трябва, а не да върши някакви неща, които последствие ще му довлекат главоболия и да разправи с клиента и цяло негативи. Тоест, имаш нужда да предадеш нещата на там. Да. Затова постепенно разширяваме екипа с млади кадри, на които това нещо се предава с цел да усвоя това, което знае въпроса. Да ги поемем в нашата мисия. Да. Тоест, нещата вече са се развили и докато преди години, когато ти си тръгвал, всеки се опитвал да си запазва нещата, които знае за себе си. Сега вече има хора като теб, които... Виж спокойно. Извинявам се. Хора като теб, които когато разберат нещо, се опитват да предават натам. В миналото не веднъж ми се е случило да не знаем нещо, да имаме проблем. Имам още спомени от баща ми, когато е работил, се е случил някакъв заплетен казус, с който сме се сблъсквали. Да се лутаме, как да се реши този проблем. Търсили сме тогава помощ от колеги, нали, от други населени места, далеч от Нова Загора, на които ние не представляваме никаква заплаха. Да, нито бихме могли да му вземем клиентелата, нито пък имаме интерес. Да. Обръщали сме се за съвет към тези хора и не сме получавали отговор. Даже доста пренебрежително обращение от сорта, че колата едва ли не трябва да отиде в сервис, ако ние сме някакви там. Да, да, да. Дето си чоплят нещо. Любители. Да. И знам когато си от тази страна нещата, колко е неприятно, защото ти стоиш с един разглобен автомобил и стигнал до някакъв момент, в който не знаеш какво трябва да случи. Това си въздуха на нова улица, да. Но там ти стигат конкретните умения в конкретния момент. Да, сигурен съм, че всеки ден е спадал в подобна ситуация и знай колко е неприятно в този момент да нямаш онова малкото, което трябва да знаеш, за да изкарва тази ситуация. Да. И това малкото никой не ти го казва. И то остават в раздънената улица. Да. И ти си блъскаш главата, почваш да прилагаш някакви вече лични стратегии, някакви преценки. Да, някакви неща, които... И да се надяваш то да се получи. Да.
Затова е хубаво, ако някой знае нещо и ако колега го попита, мисля, че е да се откликне. Предай нататък. Предай нататък, да. Да. Това вече е една по-голяма мисия, с която ти се захванал и моите адмирации за което. Благодаря. Това е доста Абе, велико е. Благодаря. Трябва човек да има доста сърце, за да говориш това нещо. Благодаря. Това си е всъщност доста трудоемък процес, но пък мен ми достава истинско удоволствие, като наблюдавам хората в групата и ти си част от тази група и наблюдавам, че там има определен брой хора, които не един, когато е долу да дърпа всички други надолу, ами по-скоро се получава точно обратното, когато един е горе, дърпа абсолютно всички към върха и всички растем заедно, всеки си споделя някакви казуси, някакви неща, с които се е сблъскал, дори без да го пита някакъв. Точен пример е поста на колегата от преди ден, мисля, че беше за случая с САЩ-тицата и кабела. Да, да. Как си качи поста и каза, ако на някакъв 30 часа са се лутали колегите в търсене на проблем с електрическата инсталация на автомобила, а шестица 4G, модела след 2012 година. Не е до толкова типизиран проблем, който може и те първа да стане типизиран, нещо, което отнело 30 часа на конкретна група механици да разберат къде е проблема. Проблема изисква доста разглобяване и доста специализирани умения, за да го намериш. Проблем е елементарен, но пък е добре замаскиран. И убива, както разбрахме, време. Колегите, това, което са направили, са снимали целият процес и направиха пост в групата и казаха, ами всъщност ние имахме ето такъв и такъв казус. Това бяха грешките, които записва, нищо логично с това, което намерихме. Решихме го по този начин, взехме тези пари за труд. И ето това е ноу-хау, ако се сблъскате с конкретния проблем, за което само едни огромни адмирации. И това е всъщност ценното в едно такова общество, че ти имаш ноу-хау на абсолютно всички, които са в това общество. Тоест, ти нямаш толкова много време, за да се сблъска с всички казуси, които съществуват на страната, в града и така нататък, но пък във всеки един момент това, което имаш, е безценната експертиза на други хора, които на ежедневна база се сблъскват с различни от твоите проблеми. И ти можеш директно да сваляш от техния ноу-хау и буквално да ползваш всичко, което те вече са преминали като... Което е добър пример за това как трябва да слушат нещата. Да. И как колеги могат да си помагат, вместо да каже, не знам. Да, и да говорят. Докарай ми колата, аз ще я направя. Да. Трябва да влезе в сервис. Да. И да говорят един за друг и другите да са... Сигурен съм, че колегата в понеделник пак има записани коли и все още има работа. Като я качил поста, надали да останал без коли. Абе, ще го питам. Ще го питам, да. Може да е закъсал. Да му пращаме от нашите. Да. Абе, няма го оставим, нали, в групата. Ще му дадем по една ръка да има там казусите, ще ги пращаме към него. Той ще ги прави после на публикации и всички ще сме доволни. Ние си вършиме маслата и филтрите. Да. От масла и филтри тия забогатяха. Или от смениха супер много грешни части на хората и станаха милионери. Или пък взеха всеки казуси
съм чул за нас, предполагам и вие за вас. О, да. Така че, какво би казал на хората за хейтерите? Сблъскваш ли се с... като правиш нещо, сблъскваш ли се с някакво негативно мнение? С някакви неща, които спират повечето хора да направят нещо? Тоест, мнението на другите? Виждам, че това много... За много хора виждам, че това е много сериозна пречка. Страшно много хора любуват на хорското мнение и вероятно цели животи са били пропиляни в това рубуване. Което хората не са посмели да направят това, в което са вярвали или това, което са искали. Само и само също да ни чуят упрека на обществото. На другите, да. Това е без никакво значение. Когато човек вярва в нещо, той трябва да го преследва със все сили. Ако това е неговото нещо, всичко ще му се получи. Ако го прави с удоволствие, то неизменно няма да мине много време и парите ще дойдат. Да. Това са неща, които са като домините, просто вървят едно след друго, падат. Да. По същата логика е с негативните мисли. Когато тръгнеш да разсъждаваш негативно, домино ефектът е по същия начин. Обаче те води в обратна посока. Да, надолу, да. Затова човек не трябва да рубува на мнението на хората, не трябва да съобразява кой го хареса и кой не го хареса. Винаги ще има някой, който да ти е почитател на това, което правиш. И съответно ще има много, които ще хейтват това, което правиш. Човек трябва да избере към кой да се фокусира. Да. И помнете, приятели, че хейтерите всъщност са най-големите ни фенове. Фенове, които обикновено припознават себе си в нас, с тази разлика, че ние сме били хората, които са имали смелостта. Топките. Да. Избегнах да го ползвам пак. Смелостта да действаме, да правим нещата точно както ни подсказва вътрешния глас. Вие си преценете дали да се фокусирате в хейтърското мнение или пък да се фокусирате в нещата, които наистина градат, нещата, които ви помагат да вървите напред. Посоката всички ние знаем, че е само една и тя е напред. Доста хора обаче си избират посоката назад и, както каза, доминото на долу, защото им е много важно мнението на другите. Мнението на хората, които така или иначе дори да повдигнем цялата планета, пак няма да им е достатъчно и ще казват: да, то виж го, бе, нищо не прави, вдигна цялата планета, тук ще вземем да изпопадаме всички планетата. Но фокусът няма да е върху стоеното, а върху това, което не е. То ще е нещо миниатюрно, там едва забележимо, но обаче и винаги има хора, които се вкопчат в него. Да, да, да. Като пост, в който някъде е неволно едната буква си натиснала съседната, да. Нали, всички са го прочили, но никой не го е отразил. Важно е съдържанието. Обаче винаги ще има някой дол, който ще напише: абе, неграмотен, пропуснал си е там моя буква. Научи първо бойство. И започва хейта. Научи се да четеш, научи се да пишеш и така нататък. Да. Всички сме го виждали. Да. Общо взето е нещо съвсем типично, когато отворим социалните мрежи. Във всяка една група някой публикува нещо, отдолу половината пишат браво, нали, успех. Такива положителни отзиви, съответно, четеш и другите. Негативните. Да, негативните. Истината е, че когато погледнеш един такъв пост, не знам дали е така, ти ще кажеш, но реално погледнато виждаш човек, който е написал поста, дали е достатъчно адекватен, и когато е достатъчно адекватен, виждаш, че хората, които реално погледнато хейтат, реално погледнато са си хора, които са си затворени, са жалки затворници на техния вътрешен свят. Съгласен. Да.
И което е много тъжно всъщност, защото те най-вероятно имат супер много потенциал и вместо си влагат енергията в това да хранат чрез социалните мрежи други хора, може го да направят нещо, което е значимо за обществото. Всеки един от нас съм сигурен, че е способен на нещо уникално и е силен в някаква сфера и в нещо. Но 50% от тези хора да реализират това, в което са добри или в това, което вярват, мисля, че нещата е били съвсем различни. Да. Но тези ограничаващи вярвания, тези обувания на общото мнение, голям проблем са. Може би им трябва малко повече насърчаване на хората, да им се покаже, че може. Да не са толкова плахи, да са малко по-уверени, да вярват в себе си, да вярват в мечтите си, защото това е. Да. Ако изгубиш вяра в себе си, в мечтите си, направо живота ти става едно... Умираш на 20 и те погребават на 60. Точно. Да, стара зика. Добре. Понеже тук си с твоята предполагам прекрасна половинка, която ни се усмихва зад кадър, кажи каква е нейната роля в твоя живот и може би в работния цикъл на него. Ролята в живота е решаваща. Помагала ми е страшно много. Била ми опора в много от тези моменти, в които човек е на две и се колебая за нещо. В тези моменти ми е било достатъчно едно нейно изречение да ме побутни в правилната посока, което мисля, че е достатъчно показателно. Щом в момента сме с нея тук и нашия прекрасен син, и стоим с теб и си говорим, мисля, че ефектът в живота ми е доста положителен. Да. До каква може би степен би дал съвет на всеки, който иска да гради нещо, да има по една такава подкрепяща половинка до него или по-скоро може да се справя сам и буквално не му е нужна никаква такава женска енергия, така да го кажем. Има една от... Не знам как да го нарека. Жената си записва там, отзад зад кадър и за това ще е... Като приказка, че сам човек е само за... Да, да. За една стаечка, почките. Да. Банята. Да. Добре. Всеки друг момент в живота мисля, че сам човек не би се справил с всичко. Да. Би било изключително разпокъсано ежедневието му, да бъде малко приемчик, говорим за нашата работа, да бъде малко механик, да бъде малко счетоводител, да бъде малко било то чистач на помещението, да бъде малко диагностик. Няма как. Може от всякъде. Невъзможно е сам човек да се справи с всичко в ежедневието. Трябва да имаме хора до себе си, с които да поделяме тези задължения. Да. Било то в личен план, било то в професионален план. Да. Трябва да имаме екип, на който да гласуваме доверие, с който да по някакъв начин да се споделя тази мисия всеки, която се следва. И нещата да вървят. И оттам вече ти като лидер, пък съответно женското присъствие, да подкрепящото присъствие, т.е. когато се прибереш, след като днеска си бил всичко, се прибереш и просто усещаш тази подкрепа в къщи, която и в момента е тук, не знам колко часа е, записваме, даме стойност на хората. Предполагам, че е нещо, което е неизменно от целия процес. Да. Супер, супер креативно. Аз по себе си мога да кажа, че без това нещо
доста хора се опитват да се справят сами и да се блъскат в, в една посока, в която те си казват, че си one-man show и абсолютно всичко си се, си се случва. Но, за съжаление, one-man show... Мисля, че един мъж не разкрива пълния с потенциал, докато няма жена на себе си. Да, не случайно е приказката за всеки успешен мъж. Стои по една много по-успешна от него жена, да. Просто е на зелен фон. И подхранва така... потенциала. Неговия потенциал, да. И го кара да се разгърне. Да, и го кара да се разгърне, така че... абсолютен факт. Общо а хората, които казваш, които играят соло и професионално и в живота, те стигат, не е невъзможно, но стигат до едно положение, което е доста ограничено е като възможности. Да. Сам човек в един сервис не може да извърши кой знае колко. Нито да даде кой знае колко стоеност на един клиент. Не знам и докъде би могло да се разви. Да. Защото когато времето ти си сам, цял ден си заварен в една кола. Кога ще остане време да дадеш оферта, да направиш пост на... въобще да си направиш дори страница в Facebook, да речем, да качиш нещо, да наблегнеш на реклама и така нататък. Това няма как се случва да съм. Да. А добре де, има го и другия момент, в който ти си сам и си казваш, еми, всъщност ако взема още един човек, това значи, че трябва да дам пари и печалбите за мен ще паднат повече и за фирмата няма да има печал. Какво правим с този момент? Този човек изкарва ли си неговата заплата или трябва да дам от моето? Това е... мисля, че е строго индивидуално. Да. Понятие. Mm-hmm. Зависи много какъв човек вземаш в екипа си. Да. Ако е човек с нула знания по темата, най-вероятно ще ти е в разход. Да. И в тежък. Ако взимаш човек, който има някакви познания и можеш за някакъв период от време да го въведеш в... самия процес, как работите, как трябва да се случат нещата. Това вече е инвестиция, която ще се възвърне в много кратък период от време. Защото той като види какъв е процесът на работа в този екип, колкото по-бързо навлезе и схване идеята, толкова по-бързо ще почне да изкарва. Почне да връща, да. Да има и за него, и за теб, и за фирма, и за абсолютно всички, да. Добре. Казваме фирма, какво мислиш за тези неща? По-добре е да се работи с фирма или по-скоро си е по-добре да си мачкаш така? В сивия сектор. Ако искаш и в сивия сектор, не. В смисъл, бил съм и от едната и от другата страна, аз мога да изразя мнение, но по-скоро искам да чува според теб. Как? И ние също бяхме и от двете страни. Сме били? Да. И бих казал, че е много, много по-добре, когато всичко ти е изрядно. Да. Чувстваш много по-голямо спокойствие. Самите клиенти чувстват по-голямо спокойствие. Защото когато си в мътните води, да казваме с цяло сивия сектор, когато са в мътните води, някак... лично аз смятам, че не си точно човек, на който може да му взема голямо доверие. Да, ограничено е доверието към тебе. А когато всичко ти е окей, когато разполагаш с една прилична база и всичко ти е наведено и подвезено, по-представителен вид има цялото нещо. Да. И съответно това вече води до и до по-високо доверие от страна на клиентите, а по-голям шанс да дойдат по-нови, по-хубави коли при теб и така нататък. Да. Пак доминото те води. Пак доминото те води, да.
пък нещата, които реално погледнато, както сами си направим, както в един вариант си заставаме с името зад работата и гарантираме с името, в другия вариант нещата са в тъмните води, в мътните и буквално клиентите си дават парите някъде там в нещата и отряко стане нещо. Може да реагира някой, може да е звук в пустиня, което... Ми най-елементарното, не си сигурен дали на един, ако отидеш, той човек ще е там. Да. Дали това гараж, или какво е, дето вчера е било отворено на някой ти взел там и ни пари, дали не иска ти са там. Утре може да е образено, той се е изнесел. Да. И ни вестни кост от него и въобще, че нещо се е щупило, или той го е правил вчера по колата ти. Никой не знае какво се случва. Много е... Да, тъмна Индия. Тъмна Индия, точно е това, тъмна Индия. Което си е тегава работа и затова повечето клиенти бягат. Пак се връщаме на стойността. Пак се връщаме на стойността, да. Защото в един вариант хората си мислят, какво бе, аз нали си работя за себе си, не плащам данъци, нямам някакви такова. Аз магазините завтра части ще ми дадат на мене, на моето име, части с отстъпка и то всичко ще си е хепи енд и аз ще съм излъгал всички и всичко ще е една голяма лъжа. В другия вариант просто си кажеш, не, аз съм там и съм си свалил гащите и реално погледнато печалбите не са толкова големи, работиш за държавата, обаче и държавата съответно, колкото и всеки да казва, тя държавата не прави нищо за мене. Вижте какво прави за самия себе си, не гледай съответно държавата. Онази добра реплика на Джон Кенеди. Да. Кажи на хората. Това Джон Кенеди бе казва, когато е пил на власт. Спрете да питате какво Америка прави за вас, а се замислете какво ви правите за Америка. Да, какво ви направите за Америка, да. Така че общо взето нещата са ясни. Добре. Явка, как се движиме с времето? Вече почти 2 часа записвам. Охо, ние сме се оляли. Да. Оляли сме се бая. Еми, ние сладко си говорим. Еми, надявам се, че всъщност искаш да кажеш още нещо на хората. Нещо, което... Добре, кажи за последно, моля ти се, ако ти си онова момче, онзи Траян, който сега те първа прохожда, обаче с опита, който има към конкретния момент, какъв съвет би дал, може би, на Траян, какво би му казал, от какво би искал да го предпазиш, тръгвайки в автомобилния бранш. Тоест, ако сега някой Траян гледа оттам, какви грешки би му спестил? И би ли му спестил нещо? Определено бих. Едно от нещата, първото най-важно нещо е, за да се изтрият всякакви съмнения в това дали има смисъл или няма смисъл да се занимава човек с работа в този бранш, бих казал, смисъл има и то огромен. Реализация също има, перспектива също има. Другия съвет, който бих дал е да не се лутат хората, да не бъдат универсални, а да се фокусират върху нещо, което им е по-интересно и да наблегнат на него, да се развият в тази област, в нещо конкретно, а не във всичко. Да станат специалисти към дадена марка, за да могат да предложат нещо. Защото проблема идва от там, че хората се лутат, опитват се да бъдат универсални, опитват се да бъдат всичко и не се получава нищо. Не трябва да са нищо, да. Затова, вярвайте, действайте смело, фокус и смело напред. Колко бързо за теб мина времето от както беше малкият Траян до сега, когато вече постигаш някакви резултати и правиш нещо значимо?
бързо ли мина времето или по-скоро имаш достатъчно време да си седнеш, да си починеш, да си може би премислиш нещата или по-скоро всичко мина като един миг и ако можеш да цениш времето повече и ще си го вземеш. Да. Изключително бързо минава времето, особено когато се опитваш да постигаш нещо, някакви резултати в каквото е било. Буквално като миг се изнизват годините, докато се усетиш, че са... сякаш онзи ден си започнал, вече са минали толкова години. И когато стигнеш, това положение почваш неминуемо, всеки ще седнеш, почваш да си прави на сметка. Кой е направил със живота си, кой е постигнал. И няма да е окей, ако равносметката не е правилна. Не е правилна. А затова не трябва да се губи време, затова и преди малко казах, да не се лутат. Да не бъдат универсални, защото това ще им коства много време. Ще дойде момент, в който ще го осъзнаят, последствие, че това е наистина загуба на най-ценния ресурс, който имаме времето. Затова по-добре е да се използва правилно. Фокус, една точка и смело да се действа напред. Добре, но хората не разбират всъщност и просто пренебрегват, може би, че времето им е ценен ресурс и по-скоро залагат на парите. Дали може би са прави, смисъл, дали пък парите не са по-ценен ресурс? Тук зависи кой каква концепция следва. Лично според мен парите са средство, а не цел. Да. И лично аз смятам, че това е по-правилният вариант. Лошо е, когато парите са цел. Да. Тогава си пропиляваш времето като средство, а за да постигнеш парите. А като ти свърши времето, тези пари не са ти от никаква полза. Да, цял живот гониш парите, накрая ги имаш и нямаш време. Да. И ги пускаш. Да. Затова човек не трябва да се прави, че парите са средство. Да. Трябва да ги използваме по предназначение. Да. А не да се превръщат в цел от живота. Защото те няма да ги вземем със себе си. Да. Съветът, който може да дадем е продавай времето си на достатъчно висока цена, за да е оправдано. Защото повечето хора продаваме времето си за жълти стотинки и след това се чудиме как толкова бързо е минало и как всъщност нямаме нищо накрая. Така че седнете на добрия стар бял лист, както обичам да казвам, и си разграфете и си разпишете на каква цена продавате най-ценния си и незаменим ресурс, който разполагате. Добре. Последно нещо. Някак не те питам. Някак си... Гледам на стената, ние сме приятели във Фейсбук и гледам нещата, които качвате и правите. Някак си от събитията, които идва, някакси успя да си вземеш някакви неща, които и ние правим и доста често се обърквам това, ние ли сме го качили, ти ли си го качил, какво става, защо взе някакви неща, които си намерил там и съответно почне да ги прилагаш, че дори да ги снимаш и да ги правиш публични, какво изобщо... Изобщо успя да направиш и реално погледнато защо ти ми направи такова сериозно впечатление, че взимаш с пълни шепи и буквално ги прилагаш нещата, докато другите хора се опитваха да си взимат някакви трохички и да слагат там в тяхната къщичка. Откъде изобщо дойде всичко? Може би идва от там, че то е, при мен лично е доста парадоксално.
Същевременно имам огромно търпение, но за някои неща съм адски нетърпелив. Добре. В случая с лъркшопите, на които идвах, нали, вашите лъркшопи, а и нещата, които се взех, бях нетърпелив да почна да ги прилагам, за да изпитам на свой гръб ефекта от тях. Да. Виждам до какво ниво сте стигнали вие, вашия екип, и не поставям под съмнение, че тези неща, които правите, биха били в мой ущърб по някакъв начин. Това без да ги подлагам на каквото и да е съмнение, то се личи, че това нещо е някакъв успешен модел. Който тогава си говорим с теб и те попитах, нали нямаш нищо против да взаимствам някои неща от вашия процес, и ми каза, взимай каквото можеш. Да. Ето това разрешение ми беше достатъчно да почна да си грабя каквото мога. Както от тебе си говорихме по темата с откриването на топлата вода, аз не съм човека, който ще открих топлата вода, тя е измислена отдавна. Нито ние сме пък хората, така че... Просто всеки може да вземе каквото му е полезно и което може да използва за себе си. От където и да е. Щом му е допаднало, щом мисли, че това нещо би му било полезно, всеки е свободен да си плагиатства по някакъв начин. Това значи ли, че около всички нас има неограничено количество ресурси и просто ние трябва да имаме очите, за да видим, че имаме някакъв ресурс, който просто може да вземем и да го сложим при нас и той да работи добре за нас? Абсолютно. Абсолютно. Има такъв ресурс и наистина всеки един трябва да се умее да си отвори очите за него и да го използва в своя полза. Иначе... Биете тук, както казвам. Възможностите водят в челото, а ти ги пътиш. Мухаре е това. Мухаре е това, възможност го оставам. Те ще си откъде. Жени, максимум възможност. И другото, което е, не трябва пък да попадаме в капана на това, че прекалено много възможности идват към нас, защото реално погледнато, когато хванем една възможност, когато хванем втора, трета, те се появяват четвърта, пета и доста често хващаме всички възможности и сме навсякъде и в същото време сме никъде. Така че внимавайте и с многото възможности. Всичко трябва да е умерено. Всичко трябва да е умерено, да. Ако имаш още какво да кажеш на хората, сега е момента, ако не, може да им благодарим, че бяха така наши спътници, наша компания през двата часа, които минаха, така неусетно, за което благодаря. Аз също. Не се сещам нещо, да сме пропуснали. Немалко неща обхванахме. Пък съм сигурен, че ако имат въпроси, ще ги споделят в коментари. Да, ще ги споделят в коментари. Ние пък ще останем достатъчно отворени, за да отговорим на всички въпроси и разбира се хейтърските въпроси ще си запазим право, за да отговаряме на тях. Имаше един човек, който ни пита преди няколко дни, вие имате хейтбот, който трие всичките хейт коментари на вашата страница ли? Да, имаме такъв бот, той се грижи за абсолютно всичко, така че той се грижи за всичко, ще оставим той да отговори. Поздравим, що си бот си имаме. Дан, кръстили сме го, има си име. Така че надявам се, че дадохме супер много стойност. Надявам се, че ако ти си от страната на сервиза, на механика или пък на клиента, си успял да си грабнеш нещо в този разговор импровизиран, който имахме, аз пък и огромни благодарности имам към теб, към твоята половинка, че дойдохте чак отново за горе до тук специално за тази идея, специално да реализираме този проект, за което само шапка мога да сходя. За нищо. Аз също съм ти благодарен за доверието, което ми гласува, за поканата, която ми отправя.
За мен това е голямо признание. Признание за това, което правим. И достатъчно показателно, че има смисъл човек да следва идеята и мечтата си. Защото има кой да ги вижда тези неща, има кой да ги оценя. Нищо не остава незабелязано. Точно така. В Вселената абсолютно нищо не се губи. Може да закъснява, може да се отчаиваме на моменти, но абсолютно нищо не остава загубено. Абсолютно. Така че, общо взето, в България автомобилния бранш е жив. Така че, ако искаш да се развиваш, ако искаш да дигаш нивото, просто виж къде има живот. Пожелаваме хубава и усмихната вечер на всички и до нови срещи! Чао!